Трети ден приближените на Ахмед Доган са пред така наречените зимни сарай в Бояна и питат, защо не ги допускат да влязат в резиденцията. Докато Движението за права и свободи е в това положение и българските власти подпомагат на Делян Пеец да ограничава нашето движение, ние ще бъдем тук и ще казваме ДПС без Пеец. Отрано сутринта органите на реда бяха образували специален полицейски кордон, а най-отпред бяха застанали жени. Дали в опит да стигнат до сараите или да ги умилостивят, поддръжниците на ДПС подариха на полицайките рози без будли. За да се предотвратят сблъсъците от вчера, охраняемият периметър беше разширен от органите на реда и поддръжниците на Доган останаха само в началото на улицата, която води към резиденцията. Кой охраняват и какво охраняват тук? Какво охраняват? Има надлежна документация, договор за найем. По-късно се отправиха пеша към хотел Берлин, използван от Делян Пеевски като резиденция и скандираха ДПС. А след това отново се върнаха при кордона от полицай и играха хоро пред органите на реда. След хорото по-голямата част от поддръжниците на почетния председател и полицаите се разотидоха, а сагата с сараите стигна и до вице-президента Илияна Йотова. Правоохранителните и правораздавателни органи са в момента в ситуация, в която трябва да наистина да издържат много тежък изпит и да докажат на всички нас българите, че действително могат да бъдат гарант за правова държава. Тъй като има закони, които трябва да се спазват. И това, на което сме свидетели от вчера, с навлизане в имоти и така нататък, смятам, че с този начин на уреждане на отношения, обществени и частни отношения в България, би трябвало да сме се разбили още в началото на 90-те години. От прокуратурата вече са започнали проверка. Резултатите от нея ще разберем до един месец. За новините ОНР, Аксения Мирчева.